Това е една тема, която мене лично много ме вълнува и много ми се иска така да ви споделя, нали, някои неща. Хем смятам, че за всички ни ще е полезно. Това е темата с новото създание, което вярвам, че всеки един от нас вече е преживял, нали, това чудо на новорождението. Какво се случва с нас, тази невероятна трансформация, която се извършва в човека, която афектира цялата личност на човека. И ще започна от Лука, ще прочетем една история от живота на Исус. Тук той се среща с един човек. И става пълен обрат в неговия живот. Това е Лука 19 глава. Ако искате, нали, може да си обръщате. Пепето виждам, че си записва. Тя е добър ученик. Слава Богу. Значи, Ади, ако искаш, чакай, аз ще ти помогна. Може би това ще е единственото, което ще прочетеш, така че не се притеснявай. Даже ако искаш, ти го прочети първи, защото аз после ще говоря върху него. Прочети я историята на английски. Значи ще почнем с на английски. Значи от първия стих. Окей. And Jesus entered and passed through Jericho. And behold, there was a man named Zacchaeus, which was the chief among the publicans, and he was rich. He sought to see Jesus, who he was, and could not for the press, because he was little of stature. And he ran before and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him, and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house. And he made haste and came down, and received him joyfully. And when he saw it, they all murmured, saying that he was gone to be that he had, was gone to be a guest with a man that is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and I have taken anything from any man by false accusation. I restore him fourfold. And Jesus said unto him, This day salvation is come to this house, for so much as he also is a son of Abraham. For the Son of Man is come to seek and save, and to save that which was lost. Значи, това беше in Luke 19. Luke 19. Това беше 19 глава на Лука. Сега вече ти си почивай. Аз, ако има нещо, ще ти казвам. Аз ще започна да го чета. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Закхей, който беше началник на бирниците и беше богат. Сега, тук виждаме, ние обикновено Исус го виждаме в среща с някой човек, който е в голяма нужда. Примерно е болен или има нужда от освобождение, има проблем с нечист дух. Обикновено той се сблъсква с такъв вид хора. Сега обаче случая е малко по-различен. Значи, имаше един човек на име Закхей, който беше началник на бирниците и беше богат. Значи, той не се вижда да е болен или нещо да е в някаква нужда. На всичкото отгоре беше проспериращ човек. Искаше да види кой е Исус, но не можеше поради навалицата, защото беше нисък на ръст. Значи виждаме, че в него имаше въпрос. Той явно беше чул, че за Исус, какво върши Исус, какво е положението с него, беше чул от хората, защото то тогава не е имало, нали, телевизия и медии и така нататък. Обаче това личността на Исус е разтърсвала цялата общественост в голям кръг, голяма територия. Така че в Закей е започнал да се заражда един въпрос. Кой е Исус? Какво става? Защо се случват всичките тези неща около него?
И той поиска да го види. Обаче, явно толкова силно имал желание да го види, че при все, че е бил нисък на ръст, той започна да търси начин. И вижте какво се получава. И завтече се напред и се покачи на една дива смокиня, за да види, за да го види, понеже щеше да мине през ония път. Значи, виждаме, че в него не е било просто някакво любопитство. Защото ако беше любопитство, ще разпита той ония, така и горе-долу ще се задоволи с това, което те ще му кажат. Защото този човек беше бирник. Трябва да имаме предвид, и по-късно даже ще го видим това нещо, че хората най-вероятно не са го обичали. Защото бирниците, доколкото знам, са хора, които събират данъците, парите. И нали, просто не е любимата личност на обществеността. Обаче, толкова силно желание имало в него да види Исус, че при все, че беше нисък, имаше много хора, които можеха и да му се подиграват, и нещо да му кажат нещо лошо. Той, въпреки всичко, реши, че иска да види кой е Исус. И намери начин. Значи, когато човек наистина има желание за нещо, той намира начина. Така. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: Закхей, слез бързо, защото днес трябва да отседна в дома ти. Значи, винаги, когато и четеме словото, е хубаво така да си представяме, нали, картината доколкото може. Представете си, Исус минава. Толкова много хора са около него. Тълпата се бута около него. Може и да имало и други дървета, на които също да е имало хора, между другото. Едва ли е бил единствения Закхей, който толкова силно да иска да види Исус. Обаче Исус погледна и обърна внимание точно на Закхей. Мина оттам, значи хората се бутаха. Исус е ела вкъщи, примерно, Исус има нужда от това и така нататък. Исус погледна точно Закхей и каза: Слез, защото ще отседна в дома ти. Той всъщност покани Закхей в собствения му дом, защото Закхей прие Исус в дома си, обаче всъщност Закхей влезе в Божия дом по този начин. Нали, това беше поканата на Исус към Закхей. Така. И той побърза и слезе и го прие с радост. Значи виждаме този човек, този въпрос, който е бил в него, този купнеж да види Исус, е бил удостоен с такава чест. Той се е зарадвал, той го е приел в дома си, защото може и да не го приеме. Примерно той има близки, познати, ще кажат: Абе ти защо си приел Исус? Защо така нататък? Той не се съобрази с това нещо, но напротив, прие го в дома си и то с радост. И сега ще видим отношението на хората. И като видяха това, всички роптаеха и казаха: Отби се при грешен човек. Значи, тук вече става съвсем ясно отношението на хората, което е било към Закхей. Той определено, за да казват другите, че той е грешен, явно е имало ситуации, в които е обирал хората. Явно. Това, той не е просто бил така да си събира почтено парите, нали? Но за да казва, че е грешен човек, значи този човек действително се омотал в грехове, забъркал се в грехове и така нататък. И въпреки всичко, сърцеведеца Бог, който гледа всяко сърце, е видял нещо в него. Видял е, че тази душа, въпреки че е омотана в тези грехове, търси и купне за изход. Ето защо Исус го погледна. Така. Отби се така. Закхей стана и каза, и след това, нали, продължава. Закхей стана и каза на Господа. Значи, вече виждаме, че се пренася действието явно в къщата на Закхей, защото Закхей стана и каза явно на трапезата. Ние не знаем точно какво се е случило, нали, когато Исус е влезъл в дома, какъв е бил разговора и въобще как са протекли нещата, но да прочетем по-нататък, за да продължа мисълта. А Закхей стана и каза на Господа: Господи, ето, от сега давам половината от имота си на сиромасите.
И ако някак съм ограбил някого, връщам му четворно. Значи, както казах, ние не знаем точно какво е станало в къщата, обаче виждаме някакъв невероятен обрат в Закей, който се е получил. От един бирник, грешен човек, най-вероятно крадец, нали, дори може и да е тормозил хората, ние не знаем точно какво е било, но много е вероятно, изведнъж този човек се променя до такава степен, че дава половината от имота си на сиромасите, не на някои наследници, примерно и така нататък. Половината от имота си просто решава да се лиши от него, да лиши и семейството си, нали? Парите, които ги е събирал през годините и всичкото това нещо. И отгоре на всичко, ако някак си съм ограбил някого, връща му четворно. Значи, ние можем да си направим извод, че той е видял нещо невероятно в Исус. Личността и тази среща, която се осъществила, до такава степен е променила Захей. Най-вероятно любовта и тази чест, която Исус оказа всъщност на Захей да влезе в дома му, и тази невероятна милост, въпреки че е знаел, че това е грешен човек и така нататък, е трансформирало този бирник. И Исус казва, днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син. Понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. И това е точно отговора на всички тези хора, които бяха и го де-факто бяха недоволни от Исус, защо той влиза при грешен човек. Но тук ясно се показва целта на идването на Господ Исус. Той дойде да спаси и да потърси погиналото. Сега ще се пренесем от тази история в 2 Коринтияни, искам да ви прочета един много силен стих, който повечето го знаят. Това е 2 Коринтияни 5:17. Затова, ако някой е в Христос, то е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Значи, този стих ние виждаме точно за тази трансформация, за която стана въпрос. Който е в Христос, който е преживял тази среща с Христос, той никога не може да бъде вече същи. Това, което се получава, е едно раждане. Ново раждане. Създаване на едно ново създание. И когато въобще се говори за създание, Бог Отец, който е най-великият творец, той е този, който е създателя. Той създаде Адам от пръст, след това е този, той е и този, който създаде новото създание в нас. Ново създание, а старото преминава. Ето всичко стана ново. И за да може по-ясна да ни стане разликата между стария и новия човек, може да обърнем, нали, или да си записвате, както ви е по-удобно, в Ефесяни 2 глава. И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове. Значи виждаме, че това новораждане е като съживяване от смъртта. Ние знаем, че когато Адам съгреши, духа му умря. И Исус дойде, за да може да бъде възстановен, за да бъде възстановена тази връзка, тази загубена връзка между човека и Бога. И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове. Значи греха е този, който ни отделя от Бога, както се получи с Адам, нали? И оттам нататък премина в цялото човечество. В които сте ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт. Княза на въздушната власт, това е Сатана. Той е наречен още и принц. Значи той е на ниво принц или княз, но той никога не може да бъде на ниво цар.
и Господар, както е нашия Господ. Исус е цар, и не само, че е цар, той е цар на всички царе, а княза на въздушната власт е просто само на ниво княз или принц, който сега действа в синовете на непокорството. Непокорството или бунта, който се предаде чрез Адам. Между които и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите. И по естество сме били чада на гнева, както и другите. Значи, когато в Библията стане въпрос за волята на плътта, като се говори за плътски желания и страсти, това не означава нашите физиологични нужди. Нали, примерно, имаме нужда да се храним, имаме нужда да се обличаме и така нататък. Когато става въпрос за плътски страсти и плътски желания, аз ще ви ги ще използвам отново словото, за да не говоря неща, които просто, нали, мое си заключение. Това е в Галатяни, 5 глава, за да ни стане ясно какви са те плътски помисли, плътски желания, които всъщност дявола използва, за да ни въвлича в грехове. А делата на плътта, това е Галатяни 5 глава, 19 стих. А делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, магиосничество, вражди, разпри, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам, както ви предупредих, че които вършат такива неща, няма да наследят Божието царство. Значи, това са характеристиките на стария човек, на плътския човек, на плътското тяло, с което всъщност Исус дойде да се справи. И той се справи вместо нас, защото за нас това просто е невъзможно. Ако можеше ние да се справим сами, то закона, който беше даден чрез Моисей, щеше да ни свърши работа. Защото прави това или не прави, просто изпълняваме, обаче това не е по силата на нито един човек. Тоест, ние чрез вяра в Господа Исуса Христа и в Неговото дело, което Той извърши на кръста, можем, нали, да преодолееме тялото на плътта. Нали, тези греховни плътски желания. Сега, нека да пък да обърнем внимание на това кой е новия човек. Да видим, значи стария и новия човек, те се различават абсолютно тотално. Те нямат нищо общо един с друг. Единия изпълнява измамителните страсти, които са под влиянието на дявола. Другия изпълнява волята на Бога и желая да изпълнява. Той с радост го прави. Просто на него му е присъщо, защото новото създание, което Бог ражда в нас, както в Йоан се казва, ние се родихме не от плът и кръв, не от мъжка поход, не от човешка поход, а от Бога се родихме. Значи, това е раждане в духа. И апостол Петър казва, че ние сме заченати от нетленното семе на Божието Слово. Значи, този нов човек се ражда чрез Божието Слово. Сега, нека да отидем в Ефесяни 4:20. Но вие не сте познали така Христос, понеже сте чули и сте научени от Него, както е истината в Исус. Да съблечете според предишното си поведение стария човек, който тлее по измамителните страсти. Тлее. Тази дума тлее означава, че той гние. Просто той се разваля. Полека-лека. Измамителни страсти. Страсти, това са желания. Измамителни, породени от бащата на лъжата. Кой е бащата на лъжата? Дявола.
да се обновите в духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по образа на Бога, в правда и святост на истината. Значи новия човек е просто напълно по образа на Бога. Затова, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истина, защото сме части един на друг. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Това означава, че обикновено човек, когато се гневи, той е ядосан на някой, нали? И най-вероятно, просто може да има след това, вероятно да има проблем с прошката. Защото като се разгневиш на някой, значи нещо е направил да те издразни, да не както трябва. И ти след това, пише тук, че денят не бива да заминава без ти де-факто да си спрял да се гневиш, а това означава да си простил. Нали? Просто да го преминеш този въпрос за какво си се разгневил, да го приключиш. Значи, гневете се, но без да съгрешавате, слънцето да не залезе в разгневяването ви. Нито давайте място на дявола, който е крал, да не краде вече, а по-добре да се труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има да отделя и на този, който има нужда. Значи, това беше случая с Захей. Той беше крал. Ето виждаме разликата. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а онова, което е добро за назидание, според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. И не наскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всякакво огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махнат от вас. И бъдете един към друг благи, милосърдни, прощавайте си един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас. Значи, до тука, мисля, че горе-долу разгледахме характеристиките или разликите на стария човек и на новия човек. Горе-долу. Нали, той има много-много описания, други, но горе-долу да имаме представа. Какво Исус обаче, какво Исус направи с този стар човек? Ще ви го прочета, намира се в 6 глава на Римляни, 6 стих. Като знаем това, даже ще започна малко по-отрано, за да влезем в темата. 5 стих, значи 6 глава от 5 стих. Защото ако сме се съединили с Него, чрез смърт подобна на Неговата, ще се съединим чрез възкресение подобно на Неговото. И тук сега. Като знаем това, че нашето старо естество беше разпнато с Него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. Значи, какво Исус Христос направи със старото ни естество? Той го екзекутира на кръст. Той го разпна със себе си на кръст. И всъщност това, което се получава, е, че ражда в нас едно ново създание. Тоест ние се новораждаме и начинът за раждането вече не е чрез жена, както е било, както е в физическия свят, а нашето раждане е чрез Исус Христос. И в същото време Той не просто поправя стария човек, не просто го поизчиства така, а Той буквално го разпъва на кръст. Той го убива. Сега обаче, тук идва въпроса, добре, защо ние, след като се новородиме, нали, продължаваме да съгрешаваме? Защото се получава така, нали? Ние не можем, ние всички много добре знаем, че мине не мине, или се разгневиме на нещо, или се издразниме на нещо, или пък някои хора действително падат в по-сериозни грехове, нали? Нашето новорождение, това, което когато приемем Исус Христос и това, което се получава при водното кръщение, раждането, както е раждането на в физическия свят, става в един ден, примерно, или в един час. Обаче след това, това дете се нуждае да расте. И докато расте, то прави поредица глупости. Нали? Или падне,
пасодари, или примерно влиза в пубертетска възраст, или пък не знам си какво, нали? Просто има най-различни неща, с които се сблъсква. Това е растеж, това е процес. Важното обаче за нас е да знаем, че праведния пише Словото и 7 пъти да падне, пак трябва да стане, да се отърси и да продължи напред. Сега, за малко ще се върна за това какво Исус, въпреки всичко, какво Исус направи на кръста. И нека да се върнем за малко към историята, какво се случи тогава, когато Пилат застана и Исус трябваше да бъде осъден и да отиде на кръста. Всъщност, това беше по време на Пасхата и Пилат осъзнаваше много добре, че юдеите, че фарисеите предават Исус поради завист. То го пише и в Словото. Нали, че те поради завист предадаха Божия син. И Пилат, и явно и за другите хора, е било доста явно това нещо и Пилат търсеше начин да освободи Исус. И на Пасхата обикновено той е освобождавал по един затворник. И в това време в затвора се намира още един затворник на име Варава. И тогава Пилат казва: ей, сега е момента да освободя Исус. И той при всички положения сигурно това е очаквал да стане. И той казва: кой да ви пусна? Варава или Исус? Като никой не е предполагал, че може те да предпочитат Варава. Защото Варава е бил убиец, между другото. Обаче хората, подучени от фарисеите, потикнати, единодушно започват да крещат, че искат Варава да им бъде пуснат, Исус да бъде разпънат на кръста. И аз видях в конкорданса какво означава името Варава. Варава означава син на баща си, което е много интересно. И се замислих, аз в първи момент не му обърнах внимание, обаче след това се замислих. Сетих се за този стих, за суетния живот, който ви е предаден от бащите. Ние имаме живот, който ни е предаден от бащите и Библията го нарича суетен живот. И още повече, даже ние може да кажем така, син на Адам, защото той е нашия праотец. Той е нашия прародител, да го нарека. Така че, всъщност, името Варава означава син на Адам или това, което идва, плътската природа, стария човек, който се движи по Адамовата линия. На този кръст, всъщност, трябваше да отиде Варава. Обаче, Исус отиде доброволно, точно за да може да застане на мястото на старото наше естество. Дори цялата тази история е много интересна. Тя олицетворява, тя е като една притча. Всъщност, олицетворява действително това, което Исус извърши. Той застана на мястото на Варава. Или той застана на мястото на всеки един от нас. За да понесе най-вече това, което той понесе, са нашите грехове. Нали? Ние в разпятието имаме и изцеление, и просперити, и най-различни други благословения, които той извърши за нас. Но основното, което е, че той понесе нашето старо естество там, нашия грях, който ни е предаден и от бащите, и които ние след това падаме в тези грехове и така нататък. Добре. И стигнахме до извода, че всъщност, и то, аз даже ще го прочета, това е в Евреи, 10:14. Защото с един принос той е усъвършенствал завинаги онези, които се освещават. Значи с един принос Исус даде себе си в жертва, в принос за всички ни, за всички, които обаче се освещават. И тук думата виждаме, че е прогресивна. Тя не е са се осветили и край. Значи, нашата промяна или нашето развитие е прогресивно. То е процес. Ние просто се развиваме всеки един ден и разбира се, ако се развиваме. Сега,
Тъй като завета, новия завет, който Исус сключва с нас, това е договор, това са договорни взаимоотношения и договорът обикновено е двустранен. От една страна Исус подпечата своята част със своята кръв, със своята смърт, с всичко, той всичко даде за нас. Просто и той не го направи за някаква своя полза, между другото. Той нямаше полза за себе си от това. Защото той си беше в небето, той си беше в почест, той си беше в славно тяло, той нямаше нужда за себе си да го направи. Това, което Исус и Бог Отец, заедно с чрез Святия Дух, нали, цялата троица участва в това нещо, направиха, беше само с една единствена цел да спаси погиващото човечество от любов към нас. Това беше единствената и огромна цел на Господ. Нашата част обаче от за тези заветни взаимоотношения е ние да отглеждаме това ново създание в нас. Да му обръщаме внимание. Какво можем да правим? Нека да прочетеме да отидем в Колосяни. Аз гледам да е все пак практично, нали, това, което, за което говориме, да ни върши някаква работа. Колосяни, 3 глава, от 5 до 10 стих ще прочетеме. Затова умъртвете природните си части, които действат на земята. Блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които идва Божия гняв върху рода на непокорните, в които и вие някога сте ходили, когато живеехте в тях. Но сега отхвърлете и вие всичко това – гняв, ярост, злоба, хулене, срамно говорене с устата си, не се лъжете един друг, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му, и сте се облекли в новия, който се подновява в познание по образа на този, който го е създал. Значи, тук отново виждаме някои от характеристиките, нали, на стария и новия човек, но това, което искам да наблегна, е как ние всъщност можем да се обличаме в новия човек. Новият човек се подновява в познание по образа на този, който го е създал. Най-вече искам да обърна внимание на думата познава. Познание на образа, на който го е създал. Значи това е да познаваш някого и да знаеш просто за него, да имаш информация за него, има много голяма разлика. Значи, примерно, ти можеш да си чул относно Славка много неща. Примерно, някой може да ти е разказвал за нея. Примерно, какво харесва, какво обича да яде, какви са и навиците, какви са и любимите цветове, да кажем, или какво работи, колко деца има и така нататък. Можеш да получиш една много голяма информация за нея. Обаче, това не те прави ти да я познаваш. Познанието е нещо много по-различно. Да познаваш някого означава ти да имаш взаимоотношения с този човек. Ти да имаш време с този човек. Ти да си прикарал време. Ти да си общувал. Ти да се срещнеш лично с него. Същото и с нашия Господ. Значи информацията за него не ни е достатъчна. Просто само да сме чули кой е той и така нататък, не е достатъчно. Това, което започва да прави разлика вътре в нас, е когато ние започваме да имаме лични взаимоотношения с него. Да прекарваме време, да имаме време с него. И затова в Римляни 12 глава се пише за обновяването на ума. Обновяване. Значи обновяване, тя самата дума показва, той на английски renewal, нещо, което ти го правиш ново и ново. Всеки ден. Нещо ново, което ти си разбрал за Господа. Нещо ново, което ти
си получил от взаимоотношенията си с Бога. И то прилича до голяма степен на храненето, защото когато човек яде нещо, то започва, то се приема от тялото, тялото започва да го обработва и в един момент то почва да става кръв в него или сила, то му дава живот. Същото е с опознаването. Значи ако ние имаме време с Господа, ние ще започнем да го опознаваме. Как бихме могли да го опознаваме? Първият и много важен начин за опознаване на Бога, това е като обръщаме внимание на Неговите думи. Какво Той е казал. И това се намира в Библията. Библията, само това бих казала, че е такава книга, че не само, че ти я четеш, но някой беше казал много хубаво. Не просто ти я четеш, тя чете тебе. Много, на мен това като го чух, много, много ме докосна. Защото по друг начин казано, както в Яков се изразява, Библията е огледало. Когато ние четеме Словото, ние почваме да се оглеждаме. Да виждаме, аз като се огледам, примерно в огледалото, да видя сега тук нещо има ли, може да съм се изцапала, нали, нещо да се е получило, нещо съм се разрошила, да кажем, нещо, което трябва да поправя. Нали, огледалото ти показва какво да коригираш, какво да оправиш. По същия начин е и Словото. Не само и за корекции, разбираш се, Божието Слово и за да ни насърчава, да ни окуражава, да ни назидава, да ни укрепява, да ни прави щастливи, защото четейки Словото, ние израстваме в Бога. А само опознаването на нашия Господ дава такива преживявания, които, нали, ние, които сме малко по отдавна във вярата, можем да засвидетелстваме едно и също нещо. Няма взаимоотношения на тази земя, които да дават такава пълнота, такава радост, както взаимоотношенията с Бога. Няма такива взаимоотношения. Може да имаш прекрасно семейство, прекрасен съпруг, прекрасни деца и така нататък. Но въпреки всичко и в най-щастливите взаимоотношения човешки, не може да се намери такава пълнота и удовлетворение на душата и на всичко, което сме ние, както в взаимоотношенията ни с Бога. Така, значи едното, на което исках да обърна внимание, това е обновяването на ума, което се случва, нали, обновяването на ума. Другото, и за обновяването на ума много се говори в днешно време, въпросът е ние какво правиме. Другото, на което искам да обърна внимание, е обучаване на нашите чувства. Нали, за обновяването на ума обикновено сме чували. Обаче, нека да прочетем един стих, който се намира в Евреи 5.14. Ще започна от 13 стих. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е невръстен. А твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Значи тук виждаме, че освен обновяването на ума, ние имаме отговорност и за обучаване на нашите чувства. За какво най-вече? Да можем да разпознаваме между добро и зло. Да разпознаваме кое е Божията воля, кое е моята воля, коя е волята на дявола. Да можем да правиме разлика и всичко това става чрез, тук е написано, чрез упражнение. Човек, за да стане силен, какво е необходимо да прави? Да се упражнява. Примерно, щангистите ежедневно трябва да дигат штанги. И полека-лека дигат малко по-тежки, малко по-тежки, малко по-тежки, докато в един момент искат да постигнат някакъв световен рекорд, примерно. По същия начин, например, Николчето, за да може да танцува добре, тя има нужда да се упражнява. Нали, да прави определени упражнения, да танцува, да има часове, да има време за това нещо.
И точно тук искам малко да отворя една скоба и да обърнем внимание на времето. Времето е нещо, което ни е дадено. Ние живеем определен отрязък от време и после ние си заминаваме от тази земя. Например, днешния ден, както е, не помна коя дата бяхме, трети, този ден никога повече няма да се повтори. Никога, никога, никога. Този ден ще си отиде и той завинаги ще си отишъл. Както и с нашия живот. Ние сме поставени на стойници на нашето време. И все пак трябва да се замислиме не времето да ни управлява, т.е. постоянно да препускаме и пак нямам време за това и за това и за това трябва да направим, а по някакъв начин трябва да се замислиме така, че да стане ние да управляваме времето, което ни е дадено. Ние да сме управители на този отрязък от време, който ни е даден на тази земя. Защото истината е, аз както и одеве споделих, за да растеме в опознаване на Бога, ние трябва да имаме някакво време за Бога. Няма как по друг начин да се получи. Значи, ние трябва все пак да имаме време да му споделиме това, което се случва в нас. И болка, и скръб. И това се случва в молитва. Това е всъщност. Молитвата не е нещо друго. Молитвата е разговор. В който разговор ние да можем да споделим. Трябва да можем все пак да обърнем внимание на неговите слова. Защото чрез неговите слова ние можем да обучаваме ума си, да обновяваме ума си и да обучаваме чувствата си. Защото чувствата приличат на като един кон. Ако ние не ги обуздаваме тези чувства, ако ние не ги обучаваме в правилната посока, както е много модерно да се казва, следвай сърцето си. Ама ти, сърцето може да те поведе в една посока, може, на другия ден може да те поведе съвсем друга посока. И ти приличаш като едни морски вълни, нали, насам, натам, насам, там колебания почват да се получават. Но за да бъдеш един стабилен човек, трябва да упражняваш и да обучаваш тези чувства, за да могат да разпознават кое е доброто и злото и вече след това се намесва, идва мястото на нашата воля да вземе това или онова решение. Значи получават се три неща. Обновяване на ума, обучение на чувствата и взимане на решение в нашия живот. И аз мисля, за да не става прекалено дълго, мисля, че горе-долу можем да прекратиме до тук. Всъщност целта на нашия Господ, само с този стих ще завърша, 1 Петрово, 1 Петрово, 2 глава, 9 стих. Каква е всъщност целта на нашия Господ и как Той ни разглежда? Вие сте обаче избран род, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призовава от тъмницата в своята чудесна светлина. Вие, които някога не бяхте народ, а сега сте Божий народ, не бяхте придобили милост, а сега сте придобили. Значи, виждаме, че целта на Господ е да ни постави на едно много привилегировано, прекрасно място. Ние сме един избран от Него народ, царско свещенство, свят народ. Всичко имаме в изкупителната жертва на Исус. И самото новораждане, и процеса, който след това се извършва с нас. Но ние трябва да бъдем активни участници. Това е просто, което исках да ви споделя. В името на Исус Христос. Амин. Амин.